Повече от 30 години се търси работеща стратегия за развитието на българската наука. Аграрната обаче е будна и работи успешно, когато върви ръка за ръка с бизнеса. Науката иначе е занимание самотно. Маркетинга ни куца. Много сериозно ни куца. И това, че трябва да покажеш на някой какво правиш, също е проблем. Може би в учените е добре да се пречупи тази свенливост. Защото в крайна сметка геният е такъв, ако бъде оценен от околните. Колкото и да сме велики в своята работа, ако ни разбират 5 специалиста в света, трудно бихме се почувствали щастливи и трудно бихме допринесли с нещо за обществото. Хубав пример за сътрудничество между наука и бизнес е компанията на братята Драгушеви, която работи с Института по генетични и растителни ресурси в Садово и с Аграрния университет в Пловдив. Тази работа ми дава простора да творя и да виждам нещата, за които говорим с студенти, колеги, специалисти, да виждам как могат реално да влязат в живота на всеки човек. Тази работа мога да имам контакт с фермерите. Мога да говоря с хора, на които им е интересно и които ме чуват. В тази работа мога на практика да създам нещо. Нещо, което ще остане за моите деца и за вашите. Важно е да се дава трибуна на добрите примери. Работата си за компанията на братия Драгушеви доцент Марина Марчева счита за истински късмет. Семейство Драгушеви са много специални, защото те инвестират в създаването на български продукт. Селекцията е изключително сложен и много скъп процес. Изисква десетилетия насочена работа, отдаване и инвестиции за хора, техника, площи. Инвестиции, които могат да се върнат след десетилетия, но може и изобщо да нямат никакъв резултат. Така че семейство Драгушеви има малко по-различен поглед към света. Те са иноватори. Те знаят как да пречупят проблемите на хората през своите знания, през технологиите, с които разполагаме, през съвременните условия на средата и да предложат един малко по-различен поглед. Това не е точно търговска фирма. Това е фирма за иновации. Това е компания за иновации. Българските стопани трябва да бъдат стимулирани финансово, за да отглеждат българска селекция. Все още ли българската наука страда от хронично недофинансиране? Абсолютно. Страда, и то много сериозно страда от хронично недофинансиране, особено земеделската наука. Просто трябва да се обърне много повече с по-сериозно внимание върху хората, които се занимават с земеделска наука, защото не може България при това земеделие и такава земеделска страна, която традиционно е била, и при тези дадености, които имаме, ние да внасяме всичко от чужбина, и виждате и знаете, че всичко е залято с чужди сортове, които нямат качествата на нашите. Приоритетно трябва да се отглеждат български сортове. Дори според мен би трябвало да има някаква квота за производителите, за да отглеждат някакъв процент български сортове. Няма нужда от тревога за бъдещите аграрни специалисти. Те са тук и ще работят за България. Бизнесът ще ги намери. Хубаво е и държавата да се събуди. Българските учени са на световно ниво. И само науката знае в какъв свят ще живеем утре. Студентите ни са много различни и всеки от тях има шанс да намери своя път. В бакалавърска степен, след това, ако пожелая, в магистратура, понякога и докторантура. Има уникални деца, които са в България. Не е вярно, че целият ни потенциал изтича навън. Много от нашите студенти правят стажове навън и се връщат след тези стажове. Учат известно време навън и продължават да работят в България.